Здравейте, приятели! Аз съм Мартин Гергов и съм фитнес треньор в Pulse Fitness & Spa. Поради стечение на обстоятелствата, за които всички вие знаете, заради коронавирус, фитнес и спа центрове Pulse и всички фитнес центрове в страната са затворени, но ние няма да оставим нещата така. Защото знаем, че спортът е здраве, спортът ни подкрепя не само физически, но и психически. От днес стартираме тренировки на живо, всеки ден, от понеделник до петък, в 11 часа. Различни фитнес треньори от Pulse Fitness и Spa ще показват тренировки, като целта е да ги изпълняваме заедно с всички вас и да продължим напред. Let's go! Днес ще ви представя една тренировка, която е такава встъпителна. Предполага се, че всички сме, включително и аз, сме забравили в кавички казвам да спортуваме, поради факта, че някои от нас може би така леко са се депресирали, други са се отдали на алкохола, но както и да е, днес ще направим една тренировка, чиято цел е да тонизира всички мускулни групи. Така че тренировката днес ще бъде за цялото тяло, а оттам нататък ще бъде разделена в следващите дни по една мускулна група на ден. Та да стартираме. Преди да пристъпим към тренировката, винаги не забравяйте, че трябва да правим загрявка на цялото тяло. И започваме с врат. По 5 пъти на всяка страна. 1, 2, 3, 4, 5. На другата страна, много 5 пъти. Преминаваме към раменете. Въртене на раменете напред. Много 5 повторения. Плавни движения. Изпълнявате движенията плавно. И обратно 5 повторения. 3, 4, 5. Преминаваме към лактите. По 5 пъти на всяка страна. Може и по 10 повторения, но 5 е минимумът. Загрявката се прави с цел да загреем тялото и да го предпазим от евентуални травми по време на тренировката. Преминаваме към китките. Плавни движения на всяка страна по 5 повторения. А сега преминаваме към кръст. За целта правете следното упражнение. Гърдите са максимално изпъчени напред, седалището е максимално назад и движението е следното. Отново по 5 повторения на всяка страна. Това движение е идеално за загряване на кръста. И на другата страна. Между другото, това е загрявка, която сме правили винаги, когато съм бил в националния отбор, в Национална спортна академия. И преминаваме към последната част от нашата загрявка. Това са колене и глезени. Двата крака са един до друг и по 5 пъти на всяка страна. Така, загрявката ни приключи. Сега пристъпваме към базови упражнения, чиято цел е да натоварим цялото тяло. И първото такова упражнение, което може да изпълнявате вкъщи, това е клякането. За всички упражнения, които ще правим, са ни необходими, както виждате, две гирички. Ако нямате гирички, вземете си по една бутилка пластмасова или стъклена минерална вода от литър и половина, един стол с облегалка и евентуално една постелка. И кърпа, разбира се, с която да се забърсвате, когато се спотите, защото тренировката вкъщи в никакъв случай не си мислете, че ще бъде нещо аха. Те първо започваме, ще видите. И започваме с първото упражнение – клякане. То натоварва мускулите на бедрата и, разбира се, седалищните мускули. За да активизираме и седалищните мускули, правим по-широк разкрач, малко по-широко от широчината на раменете, така наречения трибойски клек, и правим първата серия е загряваща. Започваме. 15 повторения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15. След като загряхме, взимаме гиричките, ще направим по 3 серии от всяко едно упражнение до отказ. По време на почивките ще правим крос на място за по 30 секунди и преминаваме пак към следващата работна серия. И да започваме. Слагаме гиричките на раменете или бутилката с вода. Раменете ги вдигаме нагоре хубаво. Главата е напред и леко нагоре. И не забравяйте чупката в кръста, за да не си травмирате кръст, разбира се. Стартираме. Да видим дали ще може да направя, дали ще направя 100. Ще се радвам да споделите кой е направил най-много повторения на клякането в коментар. Започвам за 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, пален клек додолу, 50, още 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Станаха 60. Ако ви е станало доста тежко, оставяме гиричките и продължаваме още 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, още 30, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, вдишвайте надолу и издишвайте нагоре, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Не е никак леко. 100 повторения. Така че предлагам всъщност, може за първи път правя такава тренировка, днес за загряващата тренировка да правим по една серия от всяко едно упражнение до отказ, а в следващите дни по една мускулна група до пълен отказ. И ще видите за какво натоварване става, между другото, въпрос. Точно в момента го усещам. 100 повторения, дори с така малка тежест, си 100 повторения до отказ. Така. Минаваме към следващата мускулна група и това са гърдите. Как да натоварим гърдите в домашни условия? Така. Разбира се, това е вариантът, който е най-лесен в случая. Това са лицеви опори. Лицевите опори не са никак лесно упражнение, на който са много трудни. Вариантът е да застане на колене. Тоест, стандартните лицеви опори са тези. Ако са трудни, заставаме на колене и това е движението. Така че, време е да стартираме до отказ.
Колко лицеви опори ще направя в една серия до отказ? Не знам, ще пробвам за първи път. Ще се радвам да коментирате в коментар, да сложите вашият отговор. Колко лицеви опори сте направили от раз сега? Стартираме. Готови? Старт! Едно, две, хубаво спускайте додолу, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, четиринайсет, петнайсет, шестнайсет, седемнайсет, осемнайсет, деветнайсет, двайсет, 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 три, 32 повторения са ми до отказ. Тонизирахме и гърдите. Определено, упражненията до отказ не са никак лесни. Не, че е лесно на лежанката, си прави обикновено сериите с по 100 кг за 8 повторения, някой път 110, говоря, когато не съм в форма. Но до отказ не е никак лесно. Вярвам, че сами го усещате това нещо. И упражненията до отказ са идеални за орелефяване на тялото, да имате красиви и симетрични мускули и, разбира се, да горите мазни на макс. Преминаваме към следващото упражнение от големите мускулни групи и това е гръб. Как да натоварим гърбът в домашни условия? За целта е необходимо да си вземем един стол, взимаме една гиричка или бутилка и правим упражнението гребане от опора с една ръка. Вземаме чупка в кръста, главата е напред и леко нагоре и пристъпваме. Вдишваме, нагоре издишваме. В най-лесната част на всяко едно движение се вдишва, в най-трудното се издишва. Запомнете го. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, ще направим 50 повторения, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Не забравяйте, когато изпълнявате това упражнение, много е важно не просто да дърпате тежестта, а да се представите си едно, че ръката ви е някаква кука, ръката ви е напълно свободна и да теглите, да дърпате с лопатката. Тоест движението идва изцяло с лопатката. И преминаваме с другата ръка. Вземем отново чупка в кръста, главата е напред и леко нагоре и ръката е свободна. 50 повторения. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, спускайте хубаво додолу, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26,
27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Определено не е лесно да правиш повторения до отказ. Изграждат и голяма издръжливост. Трудните упражнения, поне за мен, свършиха. Направихме за бедра, направихме за гърди, направихме за гърди. Сега е време да направим за рамене. За целта сядаме на столчето. Разбира се, може и прави, но в случая, ако столът ви е с стабилна облегалка, взимате си гиричките, сядате, минавате плътно назад към облегалката и тръгваме към изпълнението на упражнението. Упражнението е раменни преси. Базово упражнение за раменете, което натоварва всички части на раменете, без задната част на рамото, но тя се натоварва, когато правим гребане, както преди малко. И започваме упражнението до отказ. За целта, изпечете хубаво гърдите, ако облегалката не е удобна, както в случая моята, минете напред, чупка в кръста, ръцете са под прав ъгъл, сключват прав ъгъл, взимаме си въздух и започваме. Две. Спускайте до върха на ушите, не по-надолу, до върха, понеже по-надолу има опасност от травмиране, въпреки че сме с леки тежести, все пак нека спазваме правилата. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, може и прави, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Вау! Не е никак лесно. Напишете в коментар кой е направил най-много повторения и с каква тежест. Моите са 3 кг. Изглежда смешно, но до отказ не е смешно. Пък и все пак има голяма разлика от това дали тренира за сила, както аз, или за мускулна маса, или за издръжливост. Така, следващото упражнение, към което преминаваме, това е упражнението за трицепси. Как да натоварим трицепсите? Взимаме една гиричка и движението е следното. Разгъване с гира или с бутилка зад врат. Започваме. Вдишваме, издишваме. Едно, две, три. Много е важно. Вижте как се движи само пред мишницата, т.е. да не се получава това движение. Четири, пет, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, what's up? 20 повторения. Максимум стана 25. Но понеже не почива между сериите, и мускулите започват да се схващат, понеже правим до отказ. Но когато започнем да правим по една мускулна група на ден до отказ, с по минимум 3 серии, като те да правим поне 5, най-добрият случай 8, да, тогава ще видите каква е огромна е разликата. Минаваме към другата ръка. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 повторения.
Приключихме и трицепсите. Определено вече се чувствам тонизиран. Какво нещо е спорт, какво нещо е фитнес. И преминаваме към следващото упражнение. Това е упражнението за бицепси. За целта взимаме две тигирички или две бутилки с вода. В зависимост от вашата натренираност, избирате своята тежест. И започваме. Ръцете ги изнасяте леко напред. Китките ги сгъвате леко. И движението е следното. Вдишваме. Издишваме. Не сгъвайте до крайно горно положение, както и не спускате до крайно долно положение, защото тогава мускулът си почива, а целта е да не достигаме точките, в които мускулът се почива при нито едно движение в случая. Едно. Две. Три. Четири. Изпълняйте упражнението плавно. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 повторения са ми почти отказ и е добър вариант за тонизиране, като за първа тренировка. Така, какво остана? Остана да направим едно упражнение за дългия гръбен мускул и упражнение за корем. Преминаваме към упражнението за дългия гръбен мускул. В случая ще правим наведи и другия вариант е мъртва тяга. Наведите представляват следното. Чупка в кръста, гиричките са на раменете и това е движението. Понеже аз съм привърженик на мъртвата тяга, ако тя ви е много трудна, правете наведите, които показах преди малко. Ако можете да схванете мъртва тяга, правете мъртва тяга. Тя натоварва много по-добре дългия гръбен мускул. За целта, отново гърдите са максимално изпъчени напред, главата е напред и леко нагоре, краката са леко сгънати в коленете и движението е следното. Шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, тринайсет, четиринайсет, петнайсет, шестнайсет, седемнайсет, осемнайсет, деветнайсет, двайсет, двайсет и едно, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Приключваме това упражнение с 30 повторения. И за корем преминаваме към упражнение, което ще натовари и горната и долната част на коремните мускули. И това е упражнението комбинирани коремни преси. За целта сядаме на столчето, хващаме се отстрани и движението е следното. Тук няма единственото упражнение, в което няма чупка в кръста. Тук поддържаме стойката котешки гръб. И това е движението. 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Приключваме нашата тренировка с упражнението за корем. Всъщност, може да направим нещо за пръстци. Единият вариант е, ако решите да продължите тренировката, заедно с мен, още 2-3 минутки, това е да се хванете за стола, се облегнете и да правите повдигане на пръсти, само че с гиричка в едната ръка, другия на един крак и това е движението. Вдишвате, издишвате. И така до отказ. След което сменяте крака и гиричката я хващате с другата ръка, който крак е активен. И по същия начин правите една серия до отказ. Това е единият вариант. Другия вариант е, след като направите тази тренировка, която може да правите вкъщи или пък навън на открито, това е, че може да направите крос на място. И започваме и така тичайте 10 минути на място. На главно на пръсти. Така се натоварват и пръстците. Благодаря ви, че ме гледахте. Аз съм Мартин Гергов и до нови срещи.